Кажи сега, къде се намираме тук? Сега се намираме на Гъбтипе. Да? Това е местността в Орудол. Тук усреща е Кундуз, Калето. И долу реката, която отива за Калето. Орудол, откъдето да се погледни, не можеш да видиш цялото село. Защо? Защо така е на самата местност. От тази страна се вижда този квартал, оттатък този не се вижда, пък оттатък другите се вижда. Отгоре се вижда, пък насрещния. Колко крави имаш? Викам 60-70. Слушат ли те кравите? Много, зависи как ще ги пасеш. Защо избра Фоновдол да живееш? Ами, избра защото... Ами, съдба. Така бил късмета. Добре. Кой където му е било писано там. Да иди там, да остане там, да живее. Много красиво тук е, я да видя. Сега понеже познава. А овцете? А, те са нашите. Твоите овце? Твоите. Не ли си? Те ти снимаме, кой да снимам? Абе снимай тогава да вират тук от тия американци. Българина. Виждаш тук като човек. Това чубено сакло, не ли да снима се? Добре, така. Са малко на джип. Сега бяхме на... джип е? Да. Сега бяхме на сега на други неща. Касани на ръки. Отглеждаш си мезето. Мезето, защото Сапия ръке трябва да си. Вау! Ари, бе. Ето тук е часа на морда. Пресето ти да не ги ваниш. И ти си като алхимик, бе. Да. Ти спи. Производителят. Я да видим колко градуса. Някъде към 60. 60? Да. Добре ли е това? Нормално е. Зависи материала. Според материала и вино на кейца. От вино бе само вино. Старо вино. Трае на веки. И после всети. Кое е това? Златното руно? Златно руно Орудол. Има виж какъв руша. Ма той човек, руното му колкото на овцете, бе. Да. Той е стар чубанин. 30 години се занимава. Само момента среже коче, виж тъчаците на коче. Матко, виж бе. Виж какво става тук, виж какво прави това. Ето, снимай го, ти ни го вече. Ере, мадята фаниги така малко взяли. Айде, здраве, момчета! Да, ниво, ниво. Айде, здраве, какво ще кажеш? Кажи нещо. Ами какво да кажеш? Здравей! Взимай коня! Здравей! Коли ги зеля! Най-уверен мъж! Да! Ако дойдете в Орлов-дол, хората пеят. А тука само пият. Давай!
Не може ли с пет една песен, бе? Пет или? Освен да се комбинира. Ти ще нека снима, бе. Но Валя, това се остава. И се спален, тя спален, ти казвам. Види, съм ти казал, Динчо. Ти знаеш, аз не съм много от вас, се не прикисна. И сме си истин свой. Защото те глупасти наричат секс. Каквото искат. Чисти, това ли е правилното? Оле, всичко! Тук е трябвата! Добре! Ай, браво! Това е един такъв клип! Ти си като ти бачваро, бе? Нещо повече. Ако трябва така, да се станем. А, така. И за кво се стягаш сега? Сега ми се за празник. Пак празник? На походник дойчев ще посрещам, че ми идва на гости. Еха! Трябва да направим салатката, ракийката, печено агънце, биричка. Май той лека опръща, че ти вече. Затова май да се веселим, докато сме живи, че после като си отидем, се тая. Абе, хората вече в песен го възпяват и всеки ден това приказват. Пари да имаш, издатва, който имат. Канарите казват, нито и горе. Уууу, то цяла пещера, бе. Две тъби се слагат вътре. По две агните. 25 порции правиш, две тъби по 25 порции слага се вътре и прави цяла сватба. Много хубава къща имаш. Много хубаво поддържа. Това на жена ми. И жената, бе, нали? Иначе нямаше да изема, ако нямаше къща. Аз зарад къщата дойдох. Кажи ми, ти голям си началник, мъже ти готви, прави салати ти какво? Само кафенци? Аз само се чакам, да. И сега трябва да предлагам да пием кафе. Ти пил ли си кафе? Не. Ай. Е, какво е това тука? Това е Агнешки по-Георгиовски. Агнешки по-Георгиовски. Опа! Това е дроп сърма. Ще има сега. Тук е дай билицата да вземем да го прифърнем. Там да сложим такъвто. И на тъжика да сложим това. Минки, какво правите сега? Трябва магни за религията за Гергьоден. Все едно, че Гергьоден е мил. Да, все едно, че Гергьоден, макар че няма, той там ще. Сади. Някой ако стане хубаво, ще спомнят за микролока. Голям си кавалер! Благодаря, живи здрави! После ще се здрави само, защото тогава като видим кой ядем е тук, пък сега. Да. Па ви аз не се сети, аз нищо не й донесах. Да, има време, не се притеснявай. Инициатора. Заповядай. И под домакин. Добре, дошел. Заповядай. Да, сега ще. Да. Нека да... Полковник Дойчев, срещата.
Аз съм. Е. Снимай мина. Тебе ще снимам. Тебе ще снимам. Пори за мотора. Благодаря, бат Коля. Да, хайде. Чакай, чакай се снимам се. Минал през Америка и дошел в Орудон. Навсякъде ходил човек, защото умел. Ти е носа, само че е сливова. Плодова. Плодова, да. Сливова. Той е по сливи. От коя година? 83-та година. Мама мия. Хайде. Така. Благодаря ти много. На 100 годишнината ще подаря и аз Лило. И Калогин ще го закараме там. Има една млада хубавичка. Има една млада, но не за него, капан за него са. То да не ти за него, за мене не може. Наблюдател, бе. Наблюдател, как? Това роля хубаво има. Хубаво. Има се от Маркуча. От Маркуча. Какво ще правите сега? Това какво е? Зеле. Зеле. Е, тук застане, гушнете се един път, а така. Браво. Айде. Голям празник днес. Да, направо. Кой е това? Бахор. Бахора? Да, да. Бахора. А, така сме живи. Много здрави, да има голямо прасе. Айде, и всички сме живи и здрави. А, така, айде. Айде, какво ще кажеш ти? Здрави. Кажи някои мъдри думи, достават за поколението. Кажи нещо. Здраво! Да бъдеш жив и здрав с чурбазита и до година да има по-голям прасе. Правите за нищо не става. За нищо не става. Ти са и Вече калпан. Калпан си. Що младе се е калпан? Той да работи като нас е наварен. Ти са калпан, младе. Калпа ми са. Долу горе си прав. Той не е като нас едно време, от малки работа на бащица, свиря завадени, оправена са. Пасял той, пуши тютюни, бал шапа и след пари дава. И работа не хаша. Ясно ли ти, Лилена? Вярно. Така е. Вярно, да правилно казва човека. Тати носи малък месик. Като се върнах от бар шефа и ядах 12 часа у нас. И те отидем от зима, нищо да ям. Пак утре 12 часа ям. Колко пъти на ден едеш? И от 12 часа на 12. 24 часа веднъж. Поне само да свириш. Трябва да го разваля. Разваля се чалона, не може да го правите близко. Аз на татко му казах, че той дядо изморя вече. Това сладко. Не съм се изморя, защото от одеве ни говори, разказва болене. Това вино е... Те му стама ли скърче? Здраве. Един да го така. Браво. Сега ще видя, че пиеш. А, пак каза, че не пиеш. Какво искаш на младите да им кажеш? Какво да правят? Ти да не кажеш, ти не слушат дори с смет с тебе. Смет са дори владееш с тебе. Ти му кажеш, че никъде не вярвам. Ти не вярват.
Просто прил костра вътре, да? Това не е вярно. Ти иди през бал. Този кавал от колко време го имаш? От колко години го имаш? От много години. Колко? Само сравнително на улицата. От 15 годишен. От 15 годишен имаш този кавал. Все същия. Той е. Браво. Не, ще държи изкъс. Тя много лъжа зла. Това къде са? Не знам, би сега го виждам за първи път. То си един от тия му и адвокат. Айде! Айде, нова година, айде! Айде, да здраве! На здраве! Шапичка са свари, свари. На здраве! На здраве! Ей, първата внучка, как се казваш? Мирела. Как? Мирела. Мама, мия, хубаво име и хубаво. А ти? Кой? Ренета. Ренета? Рени. Рени. Мира и Рени. Добре. Е да ви питам нещо, понеже вие сте бъдещето. То е миналото, ние сме настоящето, вие сте бъдещето. Кой искате да правите? Ти. Кой искаш да станеш, като пораснеш още малко? Пееш ли? Не. Пиеш ли? Когато се налага. Ма налагаш ли пиеш? Ами е с пъза пъзна. А ти? Ми какво? Ми фа сол. Ти музикантка ли си? Да. Тя не е музикантка. Да. Кога искаш да станеш, като пораснеш? Да. Няма, ме чакай още към... Не е свършил от муабета. Татко, дай тази колечка. Слави Трифонов. Слави Трифонов. Браво, бе. Дай по-нататък. Се изгаври с българския народ. Браво. Ах, да. Ще му дядо... И без очила. Ти и без очила. Без очила. Без очила. Видали? Аз не виждам. И няко! И никак би хапче да не пиеш. Няко, стара мала коите от Ален га познала. Ти за това дело, виж къде е истина. Учи, за това ме викаш, аз ти ке рябо, че не ме не. Познава ги, Thank you.